Здравейте, аз съм Димитър Димитров и съм управител на Биоактив и Green Active. Проведохме в град Русе един прекрасен, според мен, семинар. Над 100 зърнопроизводители от цялата страна бяха тук, за да чуят премиерата на най-новата азотна серия на ЧИК, т.е. вече N-Guard порасна в N-Guard+. Какви според вас са акцентите, които набелязахме днес пред земеделските производители? Действащата технология до този момент N-Guard я апгрейднахме след 2 години ресърч, изследвания на N-Guard или NG+, която включва пребиотици, витамини, аминокиселини, въглерод, която помага за микроризата на почвата и за възпроизвеждане на микроорганизмите. Технологията N-Guard+ е изцяло органична. Има наличие на азот, постоянно наличие на азот в рамките на между 90 и 110 дена и през този период растенията не остават гладни. За разлика от други технологични торове, те са чисто химични инхибитори, които не въздействат така добре върху почвената микрориза и върху микроорганизмите. Те са си обикновени химични инхибитори. Това е коренно различна технология, която аз преди малко казах, че за мен е най-добрата. За завършек мога да кажа следното, че прерастването на партньорството в още по-силни взаимоотношения е едно наистина очаквано продължение на комуникацията, която водим от няколко години, и това е едно прекрасно надграждане на всичко това, което прави почвения продукт Биоактив. Като съберем, че всичко започва от живата почва, вече можем да кажем, че едно е повече от две. Благодаря ви. Благодаря.